Съм Джарвана, така ли? Мяташ Джара на always, да. И Герал Като можеш да го Стомпър. пазиш. Добре. А можеш да го комбониш да го попнете просто също. Той е много сквиш, да го комбониш е ланшот. Да се пачунгото да отида на мид Насус? Крейзи! Кво? Не играя Conqueror. Упс. Дали да ни абюзна метата? Не, аз съм чета с него, ще го прибил. Просто Защо съм слоунат? Инстаграм пост. Не е нов. Нов ли ще Той дойде? какво пуска, бе, Първи ден ми е бро? днес. Фадам и Ева. Ясно. Еми, кой ти казва, освен ти пратя някакви клиенти. Може да пратя Коледи белия, той ще го прави. Айде, отвори го, бе, братле. Виж, сега един час се мъчиш. Дръж телефона, снима има. Момент сега. Ти, той трипери, бе. Извинявайте да звънем на 112. Ако искаш да извикам или нека, брат. Не, няма нужда. Придрусвам се, човек. Що треперят ръцете? Нямам идея. Също защо. Проблеми ли имаш? Не. Не те страх от мен нещо. Не. Не те представям. Не. Не съм лош ли? Лошия трепери от Стоян Колев. Може би като това е някаква мутре, сега ще ми изби всичките зъби в устата. И това кога вреда. Тук с вакуум. И те се рад, брат. Ще ги еба докато се рад. Докато е лайнянга за ще еба вътре. Казвам ти. Слагам един презерватив, вкарвам го и го изкарвам кален. И продължавам да го вкарвам отново и отново и отново. Докато се реше еба. Продължават около месец. По цял ден се се чукат. случва всичко. Като световна. Да. И докато се чукат, правят... И това са мъжките, женските не издават, само мъжките. И се чува... You know it's this. Take a perk and it's smoking and see. Money swollen like this. They done perfected it. Got a Bentley Mosaic on my haters. A bit better pill out the road I just spent. I know one got it really and double that shit and I triple it again. Не, брутален. Бро, is cooking, бе! Какво си направил, бе? Бързо тук. Да, наистина мисля, че Стефан има нужда от... Половин час да играем едно в едно. Праскам, че? Праскам. Удри, бе, майка му да еба! Удри, бе, дай с глава! Не дей чупи колената, дай с глава! Праскам. Дай с глава, бе! Праскам. Точка! Пау! Мъжко. Решим се. И срамо. Муай Крейзи. Това е немлеса след играта. И това са мъжките, женските не издават, само мъжките. Flawless, yeah! Flawless, yeah! Flawless, yeah!
Lawless, man! She thought I'm in love, but I'm heartless! Lawless, yeah! Аре бе, какво са, притеснявате ли се? Максим, ти не ще отдай пресите. Ще не съм притеснен. Хвала ви, гец. Не ли съм аз? Идеално. Очаквам още да дойде. Оп, престанете скъпаняци. Стегайте се малко. Какво правиш ти? Айде, какво бъдеш толкова 2 лева, брат? Пах, тъпкият. Това не ми яде парите. Ево, преба си. Фу! Ще ядем сега. Не знам. Батия за това да ти дават кредитите, бе. Некои, да. Но то е супер малкото, брат. Брат, има вкус на уния бомбоните черноморец, дето само бабите ги ядеха. Същото, да. Ще ядем сега. Не знам. Батия за това да ти дават кредитите, бе. Некои, да. Но то е супер малкото, брат. Брат, има вкус на уния бомбоните черноморец, дето само бабите ги ядеха. Същото, да. Ебати змея, верно. И баси змията. И баси мамата. Помните ли го това? Льович Владимир сърце за огромен гиф на братле. Какво става, бе, брат? Камбани, само камбани. Виж го, брат, го прави, той телепортира пръстените, брат. Той телепортира пръстените. Той телепортира пръстените. Къде? Телепортира пръстените. Слушай. Гледай надолу и натиски двете копчета на мишката. Да добием нефта, който е отдолу. Но вече конската глава. Да не е Фиат. Добре, извинявам се много на всички хора в България, чужбина и по света, че казах Фиат, а то е Фиат. Фин! Това е мъртъв, така че нищо не може да ни спре да вземем нефта. Какво става, брат? Да, тъй хой. А, той е Пежо. А, така ли? Опа. Нека да продължим с клипа. С конската глава и не още не мога да преодолея смъртта. Да не си гей? Да. Иша! Чувство, че забравихте кой. Пешо е наблизо! Пешо, ако гледаш това, много готин компилации правиш. Почти, чао. Ай, готово. Жорка, аз сега като скоча да го събуждам, да го стрелям ли и нещо или не? Ето и ли, бе? Ага, Доди.